ви предложа кафе или чай? Вие подигравате ли се с мен? Предлагате ми кафе или чай за трети път? Вижте, съжалявам, но не мога да се свържа с шефовете. Ами постарайте се повече. Не си дигат телефона. Атанасов ми навива за тази среща от 2 месеца. А ви са вече час и половина. Съжалявам. Касабов прегледа ли документите от сутринта? Не. Как така не? Трябваше вече да съм ги предал в счетоводството. А значи и вас им отдадат. Така ли се работи в този офис? Какво желаете? Едно шенце дезепан. Рецепта? Нямам. Не може без рецепта. Трябва ми. Трябва да вземете рецепта от личния лекар. Как беше обяда? Нормално. Ти какво яде? Салата. Жалко, 12 часа. Не само става. Пица. Ще правилно може да.